БНТ подкаст. Това е геополитиката. Благодаря ви, че избирате епизода. И днес ще се фокусираме извън обичайния геополитически анализ в призмата на реализма. Ще говорим повече с впечатления, повече за реалната обстановка в Щатите. Константин Вълков е гост на подкаста, журналист от Дарик Радио. Благодаря ти, че прие поканата. И аз ти благодаря много. Много ми е приятно. На мен ми е много приятно. Важно да отбележа, все пак, тъй като споменах за геополитиката, за обичайните анализи в тази сфера, това, за което ние ще говорим, пък може да бъде конструктивизъм. Силата на идеите, силата на културата. Да, и за реализъм, за това, за което казваш. Което ме връща, между другото, ето сега, ти веднага хвърляш разговора в отпорите ти думи. В едно мое лично обяснение, защо по този начин се опитвам да отразявам предизборната обстановка в Щатите, който е, не знам до някъде, мисъл, не е чисто новинарски, може би, а до някъде литературно-журналистически. Но преди много-много време бях чел една статия на Норман Мейлър за изборите 60-та година в Щатите. Тогава списание Esquire има 1 милион тираж. Тоест много важен е контекста и тази статия променя изборите. Тоест една единствена статия в печатно издание, която се публикува 3 седмици преди изборите, променя нагласите за изборите, което днес е нечувано и невъзможно да се случи. Независимо дали става дума за статия, за интернет статия, за телевизионно предаване, за радиопредаване, по-скоро не мисля, че някой може да бие всички тролове и така нататък. Та, тогава е интересно, защото Америка 8 години президент е Айзенхауър и тотално е писнало на Америка от всичко. Вице-президента на Айзенхауър, кандидата на републиканците е Никсън, а кандидата на демократите е Кенеди, който е млад сенатор с тен, избелени зъби, широка усмивка, който обаче някои гледат повърхностно, именно заради този яхтсменски външен вид. И Норман Мейлър е писател, който в някакъв смисъл е възбуден от политиката, но да я пресъздаде чрез литературен жанр. Тоест, той е един от основателите на така наречената нова журналистика, която по субективен начин представя нещата. Сега ще се върна още малко по-назад. Франк Синатра в абсолютно е връх на своята слава, не иска да дава интервюта и изпращат Гей Талис, един писател, да направи интервю с Франк Синатра, да направи много дълъг материал за него на база интервю. Но Франк Синатра отказва да дава интервюта. И Гей Талис казва, въобще не ме интересува. Тогава се залепям за Франк Синатра и където ходи той, аз ще бъда там. И ако седна на бар, например, няма да го притеснявам, защото той не иска да ме вижда, не иска да дава интервюта, но това е реален случай. Сяда на бара, пие своя бърбан, Гей Талис остава след това и започва да разпитва целия бар. Бармана, тези, които стоят около него, човека в туалетната, хора, които просто го виждат отдалече, за да разпитва ги като ненормален, за да си създаде тази представа и картина за Франк Синатра, която всъщност е Франк Синатра. И от тези разпити, независимо дали става дума в бар, хора в магазина, хора на улицата, хора, които го познават малко по-добре и са склонни да говорят, той всъщност сглобява до някъде, не до някъде, в голяма степен истинската картина за това, що е то чудото Франк Синатра. Отстрани погледнато. Това за как хората го виждат всъщност, да. Какво виждат в него. Тоест това не е онзи материал, в който започва Франк Синатра, е на 43 години, той има 17 номера на хита. Свири на пиано или не свири на пиано, пее еди как си, записва по 12 часа на ден или не записва по 12 часа. Не е обективната журналистика, която в някакъв речитатив представя що за човек е Франк Синатра. Напротив, това е по-скоро субективен литературен жанр, който обаче пак е журналистика. И тогава се ражда термина новата журналистика, която е по-дълъг материал. И, както ти каза в началото, реално представя истинския живот такъв какъвто е.
И се връщаме на политическия материал. Норман Мейлър отива в Далас и прави материал за Кенеди. И е шашнат, защото казва материала в началото, започва така. Кенеди караше с колата си и тя спря на едно място и беше пълно с хора. И вратата се отвори, Кенеди излезе със своя тен и със своите бели зъби и със своите широко отворени очи. И тълпата го посрещна по начин, по който досега не бях виждал. И Кенеди ги поздрави по начин, по който аз досега не бях виждал от политики. В този момент знаех, че той ще стане президент. И в един много дълъг текст започва чрез литературен подход и способ да представя всъщност политическата картина на Америка. И мисля, че това е много интересно, защото по този начин можеш да влезеш в душата на хората. И като аз започнах да се интересувам от американските избори, първото, което направих е да се запиша на някаква програма, която беше във Вашингтон. И ни водеха в Белия дом, и правихме интервюта с големите медии, и имаше някакви брифинги от това, как се печелят избори, как не се печелят избори, което, разбира се, научиме на ужасно много, но след това си давах сметка, че мога да го направя вероятно днес и дистанционно. Тоест и днес и дистанционно мога да гледам денонощно CNN и MSNBC, Fox News, и дистанционно мога да интервюрам главните им редактори, дистанционно мога да чета, но това дали ще ми даде отговор на каква точно е Америка, какво е вълнува, какво не е вълнува, или която и да е страна по света. Не за миналия епизод използвах този израз, сега нарочно го използвах в началото, но тук, що ти описа кабинетния коментар, кабинетната журналистика, ако си във Вашингтон, ти си направил нещо друго. Всъщност, разказа ни идейния генезис за твоите репортажи. Да. Защо и как стигна до тези изводи? Много кратка скоба, споменава какво бърща изборите 60-та. Тук пък много е наслоен да се повтаря, че дебата между двамата обръща изборите, на който никак се не без пудра, изпотен, нелицеприятен за телевизия, а пък Кенеди е този... Категорично дебата обръща, но тъй като става дума за едни 100 000 гласа разлика, в крайна сметка, в крайния резултат, все още е под съмнение. И все още хората спорят кой от двамата е победил, да. Защото са 100 000 гласа за всички щати. Преди тяхната избирателна система. Да. И точковането. Така че по-скоро този материал е онази малка част, но онова малко грамче на везните, което надава в полза на Кенеди. Иначе разбира се, че този дебат с пудрата, което... Май първият телевизионен дебат. Да, има само още един такъв случай, който има много сериозен ефект. На срещата Рейган-Горбачов в Рейкявик, когато... Аз два пъти съм бил в къща, където се срещали. Тя е на едно съвсем малко отдалечено място от центъра, до някъде изолирано. И което е много студено, т.е. нито един от двамата не е домакин на тази среща. Тя е избрана в Рейкявик, за да е на неутрална територия. Но предвид полетите, Рейган пристига малко по-рано. И на следващата сутрин, когато и двамата вече са готови за срещата, Рейган е малко по-рано в сградата. И Горбачов и Раиса Горбачова пристигат, идват и съобщават на Рейган, че Раиса е с, тъй като е много студено, с много тежко, как се казват тези шлифери, палтане от едно време тук, от лисица ли как се беше, сещаш тези дебелите съветски, дебелите кораковски, да, и съветски, и шведски, и така нататък. Да, виждали сме ги на снимки. С много голяма шапка. А Горбачов е с палто, с много дебело палто и с шал, което е адекватно облекло на температурата. И Рейган излиза отпред да го посрещне, облечен по същия начин. В този момент, когато неговия съветник получава това съобщение, как са облечени Горбачов и Раиса, в същия този момент той чете статия във Вашингтон Пост, от същия ден, в която казват нашия застаряващ президент ще се срещне с новия млад проспериращ лидер на Съветския съюз, който прави един нов Съветски съюз, един модерен дрън-дрън-дрън. Перестройка, гласност. Да, и, да, и тези две неща някак си в един момент се появяват. Той разказва пред очите му. Той излиза, маха палтото на Рейган и му казва, оставаш по жилетка. Защото това е положението. На следващия ден всички вестници са
нашия фитнат добре изглеждаш Рейган, посрещна и така. Смисъл, тези два визуални детайла са най-ключовите в телевизионното възприятие на сблъсъка между двама души. Дребни детайли, които да. Там наистина имат своето влияние. Дали заради начина, по който медиите ги раздухват и ги развиват, дали заради това, че просто имат око за тези неща и обичат политиката като шоу. Като казвам всичко това, мисля, че е време да пристъпим сега към съществената част от разказите ти, най-пресните, иначе доста хубави неща ни сподели. Снимки, които ти си направил там, освен журналист, Константин е и фотограф, има своите изложби. И сега една по една ще говорим на този фон. Те казват много, това, което ми направи на мен впечатление, разбира се, че много от тях са от тези крепътни заведения, като по филмите. Съдържа ли се нещо там, нещо важно за културата и менталитета на американците в точно тези места? Едно от най-любимите ми неща, свързани с Америка, е, че когато станеш в 6 часа рано сутрин и се оправиш, в 6:30 можеш да си на закуска навън, на място, което е пълно с хора. И фотографията е много лесен начин да се сближиш с тези хора, колкото и странно да е. Аз си го обяснявам така, на мен така са ми го обяснявали. Представете си една арена за корида. Там е много важно, защото бикът, който излиза за корида, той за първи път излиза на тази арена. Той никога не е виждал тази арена. Той не е запознат с това, което се случва на тази кръгла арена. Тоест, той излиза за първи път на арената и тъй като е оплашен, може да е много по-силен физически от Тореадора, но е оплашен, той очертава една сфера на сигурност около себе си, както всеки един човек, който, да речем, закусва в заведение крепътно. Той е или сам, или с приятели, но на масата има една сфера за сигурност, която си е неговото си място. Успешните тореадори са тези, които директно влизат в зоната за сигурност на бика и веднага установяват контакт с него. И веднъж един фотограф, американец, това ми разказваше, че добрия портрет става, когато директно влезеш в личното пространство на човека, но с благоразположение, т.е. с добро. И преди да заговоря тези хора, аз се опитвам да ги снимам. Т.е. първото, което им казвам, е, мога ли да ви направя един портрет? Което някак си ги стъписва, защото те очакват да ги заговоря, независимо на каква тема. Т.е. те не знаят от какво се интересувам. Очакват като чужденец да ги питам къде да закусвам, какво да закусвам или нещо друго. Но в крайна сметка изведнъж се появява някакъв човек, който им казва, мога ли да ви направя един портрет? И тъй като портретът все пак отнема 3-5 минути, тогава се създава едно по-близко отношение между нас, тъй като аз съм влизам много директно в личното им пространство, снимки от много близко, дори стряскащо близко. И тогава вече започва истинския разговор. Те са свалили гарда. Видяли са, че този човек е до някъде и малко нахален, но добронамерен. И я да го видим какво пък толкова иска. И аз питам и след това директно, вие сега какво правите с тази политика, за кого ще гласувате? И оттам се започват едни интересни разговори, които според мен създават една представа за това как Америка решава за кого да гласува. И как формират те своите представи. Сега тук имаме също доста вродени предразсъдъци. Да, някои да. От ето тези три дами, например. Тези три дами са много интересна история. Това е за едно малко градче, казва се Little Falls, в което е израсъл първият човек, който прекусява Атлантика с самолет от Нью-Йорк до Париж без спиране. И в някакъв смисъл това е до някъде и туристическо градче, в което има какво да прави човек. Но страни от тези туристически забележителности намерих една малка пекарна за кафе, в която не продаваха кафе. А какво? А пекат само кафе. И много се смяхме с дамата и казахме, как е възможно аз пътувам от България тук да пия едно кафе, а вие само печете кафе. И сега в крайна сметка те ми направи кафе, така нататък, и как виждаш какво сега. Аз трябва да отида някъде, където да си говоря с хора. Ама не за кафе.
И тя ми препоръча един ресторант в центъра на града, в който според нея правях нов тип бургери. Отидох в този ресторант и на съседната маса до мен, маса за четирима... Вегански ли бях? Да, маса за четирима, имаше три дами, които празнуваха рожден ден очевидно, тъй като пред едната имаше малка торта с свещичка. И аз изчаках да духнат свещичката и казах, вижте какво, нали, цялата церемония мина, затова сядам при вас. Да видя сега какво се случва с вас. Тези три дами, лятото бяха пътували две от тях в Гърция. Тоест, те бяха от тези по-богата прослойка, които са се откъснали от големия град, от Минеаполис в случая, и са отишли да живеят в Литъл Фолс, в това по-малко градче. И казаха, виж сега какво, положението е следното. Америка за първи път ще има жена президент. Това е Камала Харис. Ние сме убедени в това. Независимо, че голяма част от хората тук в ресторанта, които ще питаш, ще ти кажат, че цените в супермаркета са много високи, че имиграцията в определени щати е проблем, че войната притеснява младите, но президент ще бъде Камала Харис. Тези дами дадоха една по-различна картина от очакваното в това ресторант, че много надълго и на широко ми говориха за психологическия ефект на това тъмнокожа жена да се кандидатира за президент в щатите. И нещо, което аз не бях учител като факт, е, че винаги има чувство за превъзходство на Америка над Мексико, но когато в някаква сфера, независимо каква е тя, по-модерен автомобилен завод, по-модерна радиостанция, по-модерна автомивка, по-модерен ресторант се появи за първи път в Мексико, това създава някакво напрежение в американците. Така ми обясниха те. Тоест, комплекси? Не комплекси, но те искат винаги да са тези, които казват на Мексико как да се случват нещата. И тъй като Мексико има жена президент, и трите казаха, това абсолютно не бива. Те са по-прогресивни от нас. Те са по-прогресивни от нас, да. Как така Мексико ще има жена президент? И казаха, дори този факт ще накара гласоподаватели да гласуват за Камала Харис. Сега, разбира се, това се случва в щата Минесота, който да припомним, когато Рейган се кандидатира, се бореше за президент, той спечели всички щати с изключение на един. Т.е. той е единственият президент, който спечели 49 щати. С изключение на Минесота. Така че Минесота е демократичен щат. И тези дами беше очаквано там да чуя, че ще бъдат за Камала Харис, но обясненията им даваха един друг контекст на това, защо хората избират и гласуват. Има рационализация за, за гласуването им. Сега Минесота и Северна Дакота, Южна Дакота, Небраска и Колорадо. Това са местата, които си посетил. Това са червени и сини щати. Много важно да кажем. Така, по-скоро червени, повечето от тях са повечето, червени, са републикански. Да, са републикански. Значи 3 на 2. Да. 3 на 2. Като един от тях е особено важен. Сега Небраска разпределя по особен начин гласовете. Ти беше писал за това във Фейсбук. Uh-huh. За това, че там на практика колежа отсъжда от една страна от самия град и от една страна от щата. Да. Тоест, вместо 5 точки сборно имат 4 да, точки. Да, всъщност, за да една. Обясним на тези, които ни гледат и слушат, ако в България това, София област, на база населението, в случая там на база конгресмени и сенатори и така нататък, но да кажем на база населението, ще има примерно 55 депутати, примерно казвам. И тази партия, която спечели най-много гласове в София, взима всичките 55. Така работи системата в щатите. Във всички щати е така, с изключение на два, на Небраска и на Мейн. Небраска дава 5 гласа. Т.е. би се очаквало, ако работи по класическия начин, ако ти спечелиш дори с един глас, т.е. един човек повече гласува в Небраска за Тръмп, например, Тръмп печели всичките 5 гласа. В Небраска обаче не е така. Омаха, като най-големия град в Небраска, но не и столицата, дава възможност на един глас. Т.е. този, който спечели Омаха, може да вземе този един глас, независимо, че е загубил щата. Което при тънка разлика може да бъде фактор. Така, там пък се натъкнах на, без въобще да подозирам, докато бях в центъра на Омаха, намерих едно място на закуска, което е на 25 минути от центъра, но пък беше много автентично ми се стори и се водеше, че
предпочитаното място за закуска на тези от центъра на Омаха. И много се питах хората отдолу от хотел. Казаха, да, там ходим, нищо на 25 минути. Та пътувах до там и отидох и до мен бяха седнали едни сравнително възрастни един господин, който преди малко излезе неговата снимка с едно оранжево яки и една дама, които четяха вестника, по-скоро той четеше вестника и обясняваше на глас това, което пише във вестника. Т.е. вникваше по-надълбоко, т.е. очевидно имаше някакви политически разбирания. Та седнах при него, оказа се, че той има полско-украински корени, което разбира се в този случай ни отведете, като вече след дебата беше минал дебата Доналд Тръмп срещу Камала Харис, на прословутата липса на отговор на Доналд Тръмп за това дали иска Украйна да победи. Което, между другото, мисля, че вече започва да има свой отклик, защото след като излезе и новината, че Тръмп лично е изпращал тестове за COVID на Путин, в момент, в който и то точно в дните, в който имаше недостиг на такива тестове в щатите, и според автора на книгата, откъдето излезе това, Тръмп изрично е казал това да не се разчува, това мисля, че ще има негативен ефект. Защото е абсолютно абсурдно. Наистина журналистите в щатите в момента върнаха лентата назад и става дума точно за дните, в които има опашки за тестове в централните градове на щатите. За капак излезе, че няколко пъти след като президент се срещал с Путин, вероятно. Вероятно, да. Така че това са две абсурдни неща, които един лидер на свободната страна, който твърди, че иска да я направи по-велика от всякога или отново да е толкова велика, няма как да помага по какъвто и да е начин не само на най-големия съперник на страната, но в момента на най-недемократично управляваната страна, която нападна друга суверенна страна. Тоест, този господин там каза, че каза от всички ценности на Америка, от този, която от малките, например, които аз в момента изпитвам така наречения road trip, дългия път из Америка, от свободното изразяване на мнение и така нататък, суверенната държава е ключова ценност. И нападането на суверенна държава и защита, т.е. Русия, която нападне суверенна държава, някакси в ДНК-то на американците, може да са глобален полицай, може да са лош, добър и така нататък, е да помогнат на тази суверенна държава. Освен когато те нападат. Така, да. И те в някакъв смисъл това го възприемат по положителен начин, като добродетел, като нещо важно и задължително за тях. И ако ти помагаш по този начин на Путин, това играе много лоша шега за теб. И мисля, че тези два факта, липсата на отговор за Украйна и COVID-тестовете съвсем малко обръщат картинката. Тук е място, между другото, да похвалим Хауърд Стърн, ако си съгласен. Защото Камала Харис направи серия от интервюта тази седмица. Mm-hmm. За медийните стратегии. Да, на неочаквани места. Можем да ги, за да обясним концепцията с български примери. Представете си един чисто женски телевизионен блок, който се излъчва примерно от 10:30 до 12 по телевизията. Вечерта. На обед. На обед ли? Да, т.е. тя участва в едно такова предаване, което е чисто домакинско-женско. Всяка телевизия е имала или има такова предаване. Представете си едно тинейдж предаване за жени до 30 годишна възраст, което обсъжда секс, връзки и така нататък. Тя участва в такова предаване. Представете си едно много сериозно политическо предаване. Тя участва в такова. Панорама участва в такова. И някакъв такъв свободен разговор подкаст, тип Хауърд Стърн, тя участва и в такова. Хауърд Стърн за мен, какъвто иде, има едно преимущество, което защитавам. Не съм сигурен дали всички го одобряват, но във всеки зададен свой въпрос, той дава свое лично мнение.
Знам, че това е против правилата на журналистиката, но света се е променил достатъчно. И мисля, че изразяването на лично мнение и на позиция от журналиста днес е по-важно от всякога. И не, журналистиката не е онова... Сигурно зрителите го търсят. Да. Или потребителите на медията. Точно така. Да. Те, даже да, това е критика към журналистите, да, той няма позиция. Точно така. Те по такъв начин виждат света вече. Че 60-те години, за които говорихме, се ражда тази нова журналистика, която тогава е революция. И журналистите изразяват по друг начин личното си мнение и така нататък. А днес не е възможно да... Тоест, той никога няма да се даде въпрос, считате ли, че е удачно действащия президент на щатите да изпрати COVID-тестове на Путин. Той такъв въпрос няма и тя ще каже ми да, не е удачно. Неговия въпрос е, не е ли страшна тъпотия идиотско на този гаден диктатор, който, в смисъл това е реалният въпрос, който аз се надявах от този COVID да го приключи, да му праща Тръмп текстове. Тоест, такъв е въпросът на Хавърстър. И мисля, че без тези крайности, но това е важно. И той постави Камала Харис в една друга... Извади всичко от нея. Той, например, започна с Принс. Те говориха 7-8 минути за Принс, за това как е танцувала тя нощем със съпруга си на песни на Принс, кои песни харесва, кои песни не харесва, защо Принс, защо не харесва някой друг. Това я поставя в друга светлина. И това е важен детайл, който не е лайфстайл детайл. Както и случая с оръжието. Тя е непрекъснато обвинявана, че не е силен президент. Ти ми показа преди малко от официалния профил на Доналд Тръмп. И сега ще го покажем и на зрителите. Така е, да, една реклама. Когато тя застане и признае пред милионна аудитория, че има пистолет Глок, че е стреляла с него нееднократно, че прокурор, който арестува, т.е. прокурор, който прави така, че да бъдат арестувани престъпници, това създава едно друго впечатление за нея, което според мен е целта на журналистиката. Сега, да, особено в Америка да имаш оръжие, да притежаваш и да си боря с него, сигурно е доста важно. Ще видим това, което ти споменава след малко, сега без звук, но преди това следния ми въпрос. Ние в България много често оплакваме, че няма избори, избираме най-малкото зло. Обаче не стана ли така, че най-добре работещата демокрация в света да е в много сходна ситуация? Имам предвид следното, сега аз да вкарам позиция във въпроса си. Трябва да избират между президент, който видимо е бил и може би пак ще бъде вреден за цялостната система, за международния имидж на щатите, дори за международната система, между него, т.е. Тръмп, и другия вариант за човек, който те самите казват not fit for president. Имам предвид, спомням си допри няколко месеца как ще коментираше мандата на Харис като вице-президент. Някои го определяха като един от много слабите вице-президентски мандати. После тя хвана вълната, да, особено когато се кандидатира, когато я номинираха. Та не избират ли те в момента между две неща, които изглеждат и двете зле за Америка? Директно така ще го кажа. Президент, който може би не се държи спрямо висотата на поста и такъв, който е егоцентрик, знаем какво представлява. Той си всичките му добри и лоши качества, Тръмп. Причината е в системата, в старата система, според мен. Това, което си говорихме и за журналистиката. Не може един номер, който съществува от 100 години, да се повтаря и 2024 година. Тоест, начинът, по който се избира президент, на фона на всичко това, което се случва в медийния свят, в популярния обществено-политически живот, е абсурден вече. Защото, да си припомним, господинът слезе от един ескалатор, от златнията си сграда с златни орнаменти в Тръмп Тауър в Ню Йорк. Победи абсолютно безапелационно със своя телевизионен опит, със своя маркетинг опит, със своя мас-медиа популистски опит 15 достойни кандидати на Републиканската партия. Тогава, преди първия му мандат. 2015-16. И той стана президент, но структурата на избор на президент трябва да бъде променена, за да могат друг тип кандидати да изплуват, защото има достатъчно свестни на брой. Само аз съм си правил труда да се заглеждам между сенатори, между губернатори. Задълбавал съм в техни медийни изяви в интервюта. Има изключително читави млади
политици с прогресивно мислене, които обаче няма как да имат нито този медиен опит, нито тази финансова машина, за да достигнат да бият така, както направи Тръмп. Колко ще ли бъде интересно, примерно Десанти срещу Бутичич. Да. Точно. Но, така. Да, не сме в тази ситуация. Да. Не сме в тази ситуация. Мисля, че системата е сбъркана. Тоест, ние в БНТ новините в 8 не изглеждат като новините в 8 преди 30 години. Не, че тогава са били лоши. Напротив, за времето си те са отговаряли абсолютно на стандартите и на очакванията на публиката и са били новаторски и така нататък, но нещата се движат и се променят. А когато една система не се промени, тя ражда такива кандидати, каквито сега. Всичко трябва да бъде спрямо естетиката на времето, в крайна сметка. Да. Добре, да видим, ако можем и със звук, този клип, който преди малко споменахме, това е от официалната екс, бивша Twitter страница на Доналд Тръмп, и става дума за предизборен клип, който, тъй като е на английски, много кратко ще кажем, изобразява Харис като слаб кандидат, който не предизвиква респект във външния свят, вследствие на което някои врагове на щатите предприема действия в ущърб на Запада, най-общо казано. Hamas saw Harris' anti-Israel statements and will use it as a green light to keep murdering Israelis. And Iran thinks Harris is so incompetent. New intel shows they're trying to help Harris win the election. America doesn't need another TikTok performer. We need the strength that will protect us. I'm Donald J. Trump and I approve this message. Like us, сега, тук малко обратно, ако можем да погледнем нещата, това е интересен подход, защото това не е на практика кампания, в която кандидат изгражда образа за себе си, той е известен образ, тогава своята политика, това е антикампания. Това е ключово. Това е той ключово. Говори. Те така ги обучават. Има една стара, много дебела книга, изключително дебела, What It Takes. Какво коства, какво струва на това да спечелиш изборите. И когато я прочетеш цялата, те са истории за много президентски кампании, за това как са спечелени. Всъщност, остава само едно нещо от теб. И то е, че за да спечелиш изборите, се изисква едно. Не да определиш на пред публиката ти какъв си, а да изпревариш другия, като го определиш той какъв е, преди той да се определил. И политическите консултантски фирми в Америка продължават до днес да действат по този начин. А всъщност тя не се определила в достатъчен аспект, нали така? Тя не може да се определи, защото той, Тръмп, я определя. Тоест, нейният ключов проблем в момента и по време на обиколката ми това установих, че гласоподавателите не знаят все още точно каква е тя. Тя се опитва всячески да се определи, но тъй като то е по-рано в кампанията, а и предвид това, че тя носи бремето да е вице-президент, т.е. действащ изпълнително тяло, когато се случи ураган, Тръмп автоматично обвинява нея, ако правителството не действа както трябва. Ако се увеличат цените в супермаркета, Тръмп автоматично обвинява нея, че нейната администрация не действа както трябва. Така че тя не успява да се определи така както трябва. Тази медийна канонада от интервюта беше точно заради това, защото все още има доста негласували, които не могат да разберат що за кандидат е тя. Тя няма онова ключово послание. На предишните избори неговото беше Build This Wall. Той ще построи някаква стена, която не само че ще построи, ами и други ще платят за нея. Камала Харис няма подобно послание, което е проблем за нея. Изключителен. Колкото до войната, младите мъже, американци, са огромният ключов проблем на Камала Харис и тя се опитва всячески да стигне до тях. Тези млади, с които си говорих, пак казвам, това са малко хора, не са толкова, но аз специално отивах при такива млади, за които бях убеден, че са демократи. По външни белези, разбира се, т.е. те са облечени хип-хоп, те са скейтери, те слушат музика на грамофонни плочи. Изглеждат либерални. Така, изглеждат либерални, те пиеха специално кафе. Т.е. те са този тип млади хора, които си убеден, че са вероятно карат електрическа кола и така. Да, влизат в този стереотип. И бях удивен, че всички те бяха за Тръмп. Поради една единствена причина – войната. Те изтъкваха, че тъй като по неговият мандат не е имало война,
И след това изведнъж изригват войни. А, те се притесняват от това. И са убедени, че Тръмп ще спре войната. Много интересно в щата Мичиган, например, където не съм бил, но там има араб-американци, мюсулмани, които, колкото и да е странно, всички те ще гласуват за Тръмп. Макар, че той откровенно подкрепя Израел. Е произраелски настроен. Те ще гласуват за Тръмп, защото вярват, че той ще спре войната. Това е обратно на клишето, че външната политика не влияе на американски избирател толкова много. Ами, че последния, да, американският избирател е не бял американец с кавбойска шапка, който пуши Марлборо, т.е. е много разностилен, разнопосочен, с различен происход и така нататък. Така че много неща влияят на американски избирател. И е много пъстро обществото, както се вижда, както разбираме от теб. Има една обратна логика обаче на това, което показахме, което видяхме от Доналд Тръмп като послание. За да го обясня, аз трябва да разкажа малко една история. Отдава ми се шанса. 2016 е преди изборите. Аз съм студент във Франкфурт, учим политически науки и в момента, в който през лятото някъде беше, когато излезе този много неприятен клип на Тръмп, който го съпровождаше до края, до изборите, за какво правиш с жените, когато имаш много пари, сеща, всички, които се интересуват, мисля, се сещат за какво става дума, къде ги хващаш и така нататък. И в този момент преподавателя ни по политически системи каза, аз сега вчера разбрах, че Доналд Тръмп ще спечели изборите. Ние сме на малко семинар, 20 човека. А, как така? Припомним, че в онзи момент, лятото на 2016-та, социологията беше на страната на Хилари Клинтън, всичко беше на една страна, медиите изглеждаше на демократическите събирания, дори не коментираха Тръмп. Сякаш беше предрешен избор и да го кажеш толкова месеци по-рано, това е много странна прогноза, наистина. Не мога да дам адекватно сравнение в момента, но това е много извънредна прогноза. Той каза следното. Това е политически прием, който е вече в сферата на отчаянието. Това го правят стратегите на политическия маркетинг, когато няма друг ход. Следователно, те имат информация, която ние нямаме. Те виждат как се движат тенденциите и губят изборите. Заради това прибягват до изкарването на подобен тип компромати. Сега по същата тази логика, ако Тръмп е в такава фаза на кампанията си, а ние знаем, че в настоящата му кампания той има сходна енергия с предишната, но той няма нови идеи и концепции. На практика той е същия като мироглед. И в този ред на мисли дали прибягването до такива приеми към Харис не говори за това, че кампанията и устрема му са притъпени, тя е на вълната и той се опитва да държи позиции. Не съм сигурен дали тя е на вълната. Но със сигурност май беше за малко. Беше за малко. Медийно така изглеждаше. Да. Така медиите доста я помпаха. Ние си говорихме за този пример с новия ресторант в малкия град. Когато тя се появи като кандидат, тя наистина беше като нов ресторант в един малък град. Когато един нов ресторант се появи в малък град, всички искат да отидат в него и да видят за какво става дума. Даже да са първи, че и след това, като отидат, говорят колко хубаво е било, колко различен е интериора, как най-после техният град се е здобил с нещо, което заслужава и така нататък. Но това е най-трудното. Като да издадеш втори албум, да имаш първи много силен и да издадеш втори. Втория ден е много труден. Второто посещение е много трудно. Така Камала Харис беше в ролята на на нов ресторант в малък град, но вече, за съжаление, не. И всъщност тази серия от интервюта, което тя направи, нали си представяте какво значи за буквално 4 дни, тя направи няколко интервюта в водещи, наистина водещи медии, като под медии вкарвам всичко от подкаст до телевизионно интервю, което изключително усилие, всяко интервю беше по един час. Това е стъпка, защото тя губи в ключови демографски групи. И пренасища медийния пазар, да, медийното търсене. И всъщност целият проблем наистина при нея остава това, че има гласоподаватели, които не знаят точно каква е тя. Здравия разум да гласуваш за нея не е достатъчен в Америка, когато цената в супермаркета е висока, заплахата от имигрантите е огромна и тя се насажда от Тръмп. Изключително грозният начин, по който той използва урагана и природните бедствия, защото той наистина денонощно бълваше дезинформация за това как властите не се справят, което е неговия подход.
той така прави, я постави нея в една позиция, в която единственият кос за нея беше, че да, тя е жена и е време Америка като Мексико да има жена президент. И разбираше, че здравия разум подсказва, че тя трябва да стане президент, а не този човек. Та, много интересно. Аз не очаквах от нея да направи толкова силна серия от медийни и интервюта. В някаква степен това е добре за нас, защото всъщност върна вярата, че изборите се решават, както и в началото си говорихме, било то чрез една статия в медиите. Защото каквито и да са тези медии, дали става дума за Howard Stern, дали става дума за това Teen Sex Show Call Her Daddy, това са едни сериозни хора, които са читави, които са добронамерени, които са учени, които са образовани, които четат много и правят предавания, които нямат нищо общо с дезинформацията, която се шири навсякъде. Така че да видим дали традиционните в някакъв смисъл медийни похвати ще могат да наделеят над абсолютно фалшивата машина, защото Тръмп отказа едно интервю в тамошната панорама само поради една единствена причина, защото в официалното писмо от водещите на 60 минути от редакторите беше написано, че интервюто ще бъде на запис, то ще бъде излъчено така, както е записано, но ще има факт-чек, проверка на фактите по време на самото интервю, което Тръмп не може да понесе. Той на дебата трудно го понесе. Важно да отбележим предвид контекста на разговора ни, записваме на 11 октомври, епизодът ще бъде качен на 12 октомври в YouTube. Казвам го за всички, които ни гледат отложено във времето и благодарим тук на зрителите и на слушателите. Сега още нещо, което си струва да отбележим. В момента ще се съгласим ли, че всяка една прогноза ще спечели Тръмп или ще спечели Харис е просто несъстоятелна. Нещата са на кантари, не знаем, нали така? И както ти каза, малки неща могат да обърнат този вод. Да, много е... абсолютно е непредсказуемо. Да. Тези журналисти, водещи, които да обикалят Америка на терен, винаги разказват една много интересна история. Аз в Вашингтон преди време ми казваха, където и да отидем, защото хората ни познават и знаят, че ние всеки ден сме в различен град. И хората ни посрещат и казват... Моля ви, кажете ни, че всичко не е 50 на 50, че поне е 49 на 51. Т.е. всички американци искат някой да им каже, че единият има превес. Всички американци искат някой да разчете проучванията по начин, по който казва, бе, вижте какво един има превес. Но колкото и да е странно, наистина всичко е 50 на 50 и до последния момент не се знае. Разбира се, едно от ключовите неща там е, че в една голяма част от Америка се гласува един месец. Т.е. има така нареченото ранно гласуване по пощата. За тези, които имат някаква извинителна причина, примерно са на селото си или на ранчото си в почивния ден. Макар, че в щатите това е в работен ден се гласува, винаги във вторник, в ноември. Но нищо, абсолютно нищо не е ясно. И има една октомврийска изненада, тъй като октомври още не е свършил, която винаги преобръща вота. И все още има време за такава. Природното бедствие не беше тази октомврийска изненада, макар че някои очакваха това да е. Но не се знае какво още би могло да се случи, което може да преобърне на гласите. Четох в новата книга на Димитър Ганев за българската политическа почва, но тя има и много други международни елементи в нея. Там той пишеше за нашите устарели представи за Америка и живота там. Така ли в действителност и след като си се върна буквално преди броени дни от Америка, работим ли с много стари матрици на мислене, с много стари парадигми за това, което представлява Америка и американското общество? Мисля, че да, защото ние гледаме американски филми, тъй като силата на тяхната мека сила, на така наречения soft power е много силен. Отиваме в Америка, виждаме абсолютно същото нещо и си казваме, а то Америка от 60-те години и Америка днес, просто неоновия надпис свети малко по-силно. Америка е много различна в културно отношение държава. Изключително развита и прогресивна на места. Когато влезеш в университетски град, например,
усещаш още с влизането един бумтящ град от умове. Наистина това се усеща. От който имаш усещането, че е център на света. Независимо дали е някакво малко 20 000 градче, виждаш, че там нещо се случва. Първият университет, в който сега отидох, беше в Саут Дакота, който се намира в едно 20 000 градче, който в почивката на университета е 10 000 град. И когато влезеш в този университет и видиш всичките млади, модерни, съсредоточени, фокусирани хора, които са там за да учат, разбираш, че Америка наистина не е онова, което ние мислим и боравим с някакви стари клишета. Когато виждаш начините, по които се отразява една кампания, медийните похвати, използването на статистически данни и какво ли не още, нещата са развити изключително много. И аз и при теб съм разказал, че всъщност най-трудното да напишеш репортаж за Америка, за някоя страна от пътуване, за Америка, според мен. Много е пъстър ли? Не, защото ако отидем в Лагос сега с теб и кацнем на летището в Нигерия, да, аз те уверявам, че още от летището, защото ми се е случвало, ние можем само от летището, от един час на летището, да напишем една книга. Толкова е цветно, пъстро, шарено, ще искат да ни вземат куфъра, да ни ограбят, да ни излъже таксиметров шофьор, да ни вземат нещо от нас или да не ни вземат. Резервацията ни няма да работи и така. Ресторанта няма да има ток точно в този момент, няма да има... Тоест, хиляди са историите. Абсурдно е, когато ти тръгнеш с колата си и включиш на GPS-а функцията да не минаваш по магистрали и започнеш да попадаш в малки американски градчета, които, пак казвам, някои от тях са с 25 души жители, други с 2000, но това е диапазона. Във всяко едно от тези градчета да има действаща бензиностанция, прекрасен асфалт, хотел, един или два, заведение, в което можеш да закусваш, заведение, в което можеш да обядваш, без да се притесняваш, че нещо ще се случи, не лоша храна, училище, което е пълно, място, където можеш да вечеряш. Ще се върна на не лоша храна специално след малко. Тоест, ти нямаш базисните условия да напишеш нещо интересно, защото всичко работи и е подредено така, както трябва. Тоест, на теб нищо не ти се случва. Както стари американски принцип, ако няма нещо негативно, не е новина. Да. Колата не се чупи, тя върви, бензина го има, водата я има и така нататък. Да подчертам обаче, извинявай, че да прекъсвам, Константине, все пак си бил в щати, които са в географското сърце на Америка и това не са най-богатите щати. Да, ако е така, там си представям какво е в икономически добре развитите покрай брежата. Точно, или така, Тексас. Че да. За не лоша храна искам да кажа. Да. Аз много се забавлявам винаги, когато и понякога го препрочитам, едно старо проучване българско, с Първан Симеонов някой може да си говорите за него, което казва, че мисля, че 96-та година е правено, например, че ако тогавашният национален отбор по футбол се кандидатира за изборите, ще спечели 70%. Че другото нещо, което съм запомнил от него, е, че българите са бесни на демокрацията поради една основна причина, че доматите преди са били по-вкусни. Тоест има някакви такива, които са валидни и до днес. Тоест и до днес можеш да срещаш хора, които казват, че доматите са по-вкусни. И аз твърдя, че толкова вкусни домати има в щатите. И ето този път ядох такива, пак, преди 4 години пак, в друг щат, преди още 4 пак в друг. Там е разрешено ГМО-то. Да, разрешено, но доматите са изключително вкусни, стековете са изключително вкусни, за бърба да няма абсолютно никакви забележки също. Така че много клишета рухват, когато се опиташ да разбереш една страна добронамерено. Т.е. отидеш с любопитство в тази страна. Искаш да опиташ от техните фермерски, но не истинска фермерски домати, от тяхното истинско мляко, не ГМО млякото. И разбираш, че неща, които си представя, че могат да се съсуват само в двора на баба ти, например, всъщност ги има и в Небраска. И хората живеят по същия начин, имат същия двор и отглеждат същите домати,
и живеят вероятно по същия начин, вълнуват се от същите неща и така. Заслужено ли тогава тази страна е световния хегемон в не една ли две сфери? Но в политически план, да. Категорично заслужено. Има причина за това да бъде такава, заради всички тези неща, които досега изброихме. Понякога не разбирам възстанията срещу нея, срещу тази американска страна, но пак казвам, човек трябва да се потопи добронамерено и с любопитство. Тук можем да направим отделен подкаст за всички критики, които имаме към Америка, но ако се потопиш добронамерено и с любопитство към една страна, и дори през призмата на едно семейство, например, аз сега си спомням, наблюдавах едно семейство, което беше със среден доход, които имаха две деца с малка лодка, отидоха в техния природен парк, който няма нищо общо с природен парк Витоша, а и на същото разстояние, просто е чист и регулиран. Спазваха всички правила, отидоха за стария си автомобил, на който бяха вързали тази стара лодка, пуснаха лодката, качиха двете си деца, бяха си взели храна, разходиха се, вечерта вероятно ще се върнат, ще си отворят по една бира, ще гледат телевизия, на следващата сутрин ще отидат на работа, но вярват, че полицията ще залови някой, ако се опита да направи нещо лошо в техния град. И това наистина ще се случи. Вярват, че съседа им няма да им направи нищо лошо и не случайно те нямат ограда с съседа си, защото аз си поставих за цел на един от дните да намеря къща с двор с ограда и не можах да намеря. Тоест пътувах мили и не мога да намеря къща, която е отделена с ограда от съседната къща. Просто няма такава къща. От градче на градче исках една ограда да снимам и няма такава ограда. Т.е. това са едни общества, които може би за някои са стерилни, може би за някои са скучни, но може би за някои са утопични дори, защото някои градчета са утопия със своите тротуари, с дечицата, които карат по вътрешния тротуар колело, с пощенските кутии и така нататък, но в някакъв смисъл функционират. Нещата са много пъстри. Да. Разказахме ви за репортажите Фарго, проекта Фарго. Не ви казахме кой ще спечели изборите, защото не ни е работа и тези прогнози почти винаги водят до крах, но пък то 50 на 50 е шанса да познаеш така или иначе. Надявам се, споделихме и разказахме най-интересното твоите преживявания там с нотка, разбира се, и политически коментари, анализ. И аз се надявам, че е така. Че го направихме. Тоест, какво можем да кажем, че Тръмп или ще спечели изборите, или няма да ги спечели. Много добре казано. Много добре казано. Аз все пак да изразя едно лично мнение. Не им завиждам изобщо на американците, защото в моите очи избират между човек в края на 70-те години, който на края на своя мандат, ако бъде избран, може да изглежда като Байден. Може да не е много по-различно, а като прибавим, че видимо има своите особености на характера, може да бъде и много опасен. Това в единия случай, в другия избират между човек, който не показа най-доброто си лице като вице-президент и не съм сигурен дали има размаха и потенциала да бъде добър президент, но това е американски въпрос, всъщност доста глобален въпрос. В крайна сметка дано да ни опровергаят и двамата, не за друго, защото в глобален смисъл не е хубаво Америка да се тресе. Това е съвършено логично за всеки, който се интересува от международна политика. Първо и второ, всъщност системата в щатите има много защитни механизми и много checks and balances, както ги наричат. Така че каквато и да е личността, за един мандат не може да обърне нещата с краката нагоре. Това е категорично. Значи, и животно да сложиш, наистина, това не е шега, за 4 години в щатите за президент, системата няма да рухне. И Тръмп до някъде с някои от свои първи решения беше пример за това. Имаше едно свързано с забраната жители на 6 мюсюлмански държави да влизат в щатите, което той наложи буквално дни след като стана президент и на третия ден то беше съборено от съда. Да не говорим, че администрацията отказа да го прилага. Тоест, каквато и глупост да направи някой президент, системата там, за разлика от българската, просто работи. Защото има и Конгрес, има и Сенат, защото има и Конституционен съд, Върховния им съд. И свободни медии. Да.
и медии за всеки го, всъщност, плюрализъм. Mm-hmm. Знаем, че CNN отразява по един начин, Fox отразява по друг, всеки избира каквото му е удачно на ухото. Точно така. И да си спокоен след дебата за този кандидат, за който си, си пускаш съответната телевизия, която е за него, понеже да ти каже, че той е победил. И анализаторите и коментаторите там да го кажат, но поне имат и съзнание за тези неща и си дават сметка, че всичко в крайна сметка е мнение, всичко подлежи на някаква субективност и интерпретация. Добре, американците ще избират, той ни е на 27 октомври, техните избори обаче са малко по-интересни, защото са и по-рядко. И ще видим кой ще бъде президент. На теб благодаря много, че отдели от времето си. Аз ти благодаря много за поканата. И се надявам да се видим пак и в рамките на този подкаст. Можем да обсъдим музикалния вкус на Камала Харис, между другото. Да. Ако пускам, ако може да пускаме музика някой път в този подкаст. Можем. Да видим. Мисля, че можем да правим всичко. Добре. Благодаря на зрителите и на слушателите, които бяха с подкаста. Константин Вълков, журналист, фотограф, събеседник в този епизод. Съвсем скоро ще се видим отново. Благодаря. Thank you.